Доброто на всички. Днес с брат ми ще ходим на риболов. Нещо, което реално сме правили само един друг път в живота ни. И това, разбира се, няма да ни спре да се забавляваме. Игнорирайте декларациите и някакви тъпоти, но... Виждам готов. Ловен. Роден за риболов човек. Само погледнете. Колко концентрирано гледа телефона. Така сякаш животът му зависи от него. Wow, the fit, the fish, the everything. So cool, so fresh. Как сме? Топ, ахой. Сега. Ебал съм го. Шаг за 20, руки мокрые. Мне не хватит ни сил, ни локонов волос. Их ты подарил. Прошлое хочется вырвать из них. Я си покажи еквипмента, бро. Ши, goddamn. Изкусен рибар. Роден е за риболова. All types of shit. By the way, Decathlon не ни спонсорира все още, защото просто не знаят кои сме, но иначе съм сигурен, че биха ни спонсорирали. На шарани, брат. Найс. Тия топки са готини, брат. Много са вкусни, брат. Това с ягода, брат. Топа, брат. Това ми се за тях. Готови сме. И понеже четох ревюта, че много се къса въкното. Даже си взехме отделно въкно, защото сме професионални рибари и абсолютно всичко разбираме и знам за какво става. Аз не мога да се чува, бате, с тази шапка. Защото тя е, бате, направо като за да не сееш се, бате. Ама да, брат. Ето сега съм капитан. Горло полное, город сохнет, я рассказала маме. Черт возьми, бледно-белые розы тронута. В бледно-белом свете тонут города. Правиме пит-стоп. Рибите, пъмите. Его нашия шоп. Така. Отидохме да напазаруваме в Lidl. Какво? Ти не избягала. Секция, монстъри и 2 турби лед. Секцията на баба ви. Като истински каргайл, сме с славната селика на брат ми по шибани офроуд. Мене пръста ми почва да замръзват, краката ми също. Но ето го красивото поленце и мазния офроуд, брато. С мазната селика, брат. Да. Кой тъпанар качи, че ходим с селиката? О-о, това изглежда страшно. Let's go! Не забрахме, йо! Найс, да. Реално имаме малко черен път и все едно още според GPS 8 минути. Капа по телефон. Така ли? Ау, шит, това я капа по телефона, нищо. Да, ще има апдейт най-вероятно като стигнем. Брат! Закарам се, не съм се напикал, брат! Сега, че се свалих броя. Това продължава да капа. О, почне от другата страна да капе. Йоу, това е генерацията, нали? О, брат, цялото си върху мене. Да. Дами и господа, стигнахме до успешно до местенцето. Хвърляхме няколко пъти въдиците. Няма никой. Няма никой. Да, от тук нататък само забава, бата. В смисъл, това е живота. Това е живота, само за... И после трябва да отидем да изминем колата, защото ще ви покажа, като се връщаме, тя си е бол майката, бате. Той ни прекара през забати, че в смисъл ви ще видите, ама човек. Само къде не си свалих и предната и задната броня. Майсторе, кълвели? Чакай. Си вика, о, гледай сега как ще я фърля, бате. Папарлия. Кълве ли дървото, кълве?
Бах ти шарана пана, гледай какво става. Ако не друго, поне е красиво. Да. Не сме уловили една риба, ако не сме уловили. Умри, если меня не любишь, я ломаю руки, я ломаю губы, я ломаю твое тело насквозь. Умри, если меня не любишь, я ломаю руки, я ломаю губы, я ломаю твое тело насквозь. Шаг за 20, руки мокрые, мне не хватит ни сил, ни локонов волос, их ты подарил. Приключения, той си сряза пръстата с майката. Аз скъсах влакно, той скъса влакно, сменихме влакна. Поне е убаво. Бледно-белые розы тронута, в бледно-белом свете тонут города. Драги зрители, тръгваме си с сведени глави. Нищо не фанахме. Утре. Да. Но кофта Кашпият. свърши страхотна работа. Мале колко ме мазна камерата. Я забръши. С какво е? Добре. The Beauty. Ето е колицата. And the Beast. But the beast is motherfucking tired, yo. И сме гладни. И сме жадни. Да, защото ни свърши водата следващия път мога да не купуваш една за двамата. Да. Да, but she dirty. Гледай какво става. То са няма се види, ама. Важното е, че оцелява, че е жива и здрава. Гледай какво става. Цялата е прашасала. Сега за какво е време? Автомивка, И ядене. Не се видя. Мистер навигатьор, защото пътя си е бал майката, бате. Гледам го какво прави. А тук не мога ли просто да завия? Браво! На летището не си ли гледал? Браво, навигацион! Оцеляхме. Аз малко бях излезнал тук през прозореца, като на офроуда да му поканам на къде да кара хомито, направи не си пази карето. Тук седях на джама и му казах напред, наляво, надясно. Излязохме от нивата успешно, почти не задрахме, така че го пише Mission Success, стигаме да мием колата. Измихме колата, озовахме се в центъра. Сега ще ходим да си намерим нещо за пиене, за хапване и с това ще приключим видеото. Надявам се да ви е харесал. Ако някой има съвети за това как да ловим риба по-добре, някой рибар, който гледа, бате с уши, очи, уста, нос, всичко, което може да приема информация, приемаме информация. Споделете в коментарите, ако имате някакви съвети и до следващия път. Умри, если меня не любишь, я ломаю руки, я ломаю губы, я ломаю твое тело насквозь.